Кардиф срещу Норич. Мач от първия кръг на английския чемпионшип, който започва с цялата си тежест още в петък, а в събота са повечето мачове. Тук не смея да рискувам и ще залагам директно на по 2,5 гола, защото едва ли двата отбора ще се развихрят с много голове точно на старта. Норич бе един от много слабите отбори във висшата лига и спадна от елита, ще играе в чемпионшип този сезон, докато Кардиф направи според мен слаб сезон в чемпионшип.